Здравейте! Утре ще бъде предимно слънчево. Преди обяд на много места в равнинната част от страната ще има мъгла или тиска облачност. Вятърът от изток-северо-изток ще се усили до умерен. Преобладаващите максимални температури ще бъдат между 12 и 17 градуса. Над планините ще бъде слънчево. Ще духа умерен, силен източен вятър. Над Черноморието преди обяд ще има ниска облачност, която в следобедните часове ще намалее до слънчево време. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури на въздуха ще са между 14 и 16 градуса. Неделя ще продължи да духа слаб в източна България до умерен вятър от изток-северо-изток. Над планините и в планинските райони в западна България ще бъде слънчево и сравнително топло. Такова ще е времето с програмата на TVN. Спокойна вечер!